Скъпи партньори и клиенти, в края на годината искам да ви благодаря за доверието и сътрудничеството през 2025 година. Година, белязана от бързи промени, оперативен натиск и постоянна необходимост от адаптация. В такъв контекст отново видяхме колко е важно технологиите да бъдат практични, надежни и подкрепени от реален опит. За Атен този принцип остава постоянен във всичко, което правим. Гледаме към 2026 година с реализъм и оптимизъм. През следващата година си поставяме за цел да бъдем по-близо до вас, нашите клиенти и партньори. Да отворим нови канали за директна комуникация и да изградим по-приложен диалог, насочен към конкретни решения и ясни резултати. Ще продължим да се фокусираме върху предоставянето на стойност чрез нашия опит в ключовите сегменти, в които работим. Образователен, енергиен, медицински, отбранителен и критична инфраструктура. Там, където надежността, контролът и простотата са от съществено значение. Желая ви спокойни празници и една 2026 година с солидни проекти, силни партньорства и вдъхновяващи решения.